пианист. Наравно с него да започнеш да работиш, защото как наравно? Наравно условно. Виж какво, баща ти казва, до всичко е стигнал сам. И ти, като човек, който е учил музикална академия, можеш да му спестиш много от тези откривателства, като му кажеш някой работа. Но той, което ще ти даде той в специалността, като детски хоров диригент, никой не може да те научи. Вкъщи и не заварва. Татко на леглото лежи, не го дават да става. Зато и аз съм седнала почти върху него, на леглото, така че да съм точно срещу него. Той дирижира и аз копирам. То какво да копирам? Неговата дясна ръка е там, моята е тук. Нали, първо стои да са. Второ, пееме двамата жълта пеперуда. Той пее, аз плача. Момичета, сега искам да ви кажа, ние сега трябва да пеем хубаво за нас и се разрева. И Марумо, каква си, вика и Соня, ние гледваше внимание, лиглави работи. Може ли такова нещо, председател на хора? Сега трябва да пеем и ние, хубаво да пеем, защото... Викам, айде сега. Първо, на вас, вие като баща, както вие казвате, ма на мене ми е баща. Освен той, ние с вас сме учили нещо заедно с него и сме го правили. Ако той получи удара, ние знаем, че той го получи от много работа. И мисля, че единственото нещо, което можем да му помогнем, е да покажем работата му, за да не го е яд, че е отишла на прасто. За да не се чувства виновен, че заради него не е могъл да се покаже. Тъй, че викам, били сме до сега трима, той, вие и аз, сега сме само вие и аз. Аз ви обещавам, че няма да ви преча. Ще си вадя ръцете, един път ще ги махна само при започване и при завършване. Останалото време само ще ви тактувам. За да бъдем заедно, вие ще ме гледате в устата. Аз ще отварям уста заедно с вас, да изговарям текста. Аз ще си спомняте какво е искал той от вас. И така ще пее. Трябва да се чува, ако са първия глас. Дай си началото ти, първия буклет, как е. Само тя и първия глас да свързат. Както и на госпожа Лиляна Бочева, диригент на състава от също толкова десетилетия. Пейзаж от художника Николай Дабов ще поднесе председателят на организационния комитет на тази празнична вечер, плевенският депутат от СДС, господин Найден Зеленогорски. Изключително съм щастлив, че успяхме заедно да направим този голям празник на българската музика. Плевенчани и плевенските музиканти го заслужават. Единственото нещо, което искам да пожелая на хора, на госпожа Бочева, на хор Бодра смяна, от който са излезли големи български певци, които са започнали кариерата си там, още успехи, още много успехи по българските и световните сцени. Да си пожелаваме на вас, на хора, а и на мен самия след 50 години отново да бъдем тук за 100 годишния юбилей.
Тъй като хоровото изкуство е изкуство от много хора, много са и благодарностите, които би трябвало да изкажа. Но аз ще се огранича. Няма да казвам имена, защото сигурно ще изпусна някого и това може да го обиди. Не знам другите колко ще се зарадват. Обаче едно име не мога да не кажа. И това е името на създателя, основателя на хора, моя баща Бончо Бочев. Ще го кажа, макар че той няма да чуе. Безкрайната си дълбока сърдечна благодарност. Благодаря на всички бодросменци, бивши и сегашни, за всичко това, което те са успели да направят, едните да създадат, а другите да опазят, колкото и да им е било трудно.